аз някак очаквах тази апология на Петър Величков за Яна Язова, в която всички мъже се оказаха кълмици, дори Нобеловия лауреат Анри Бордо, всички големи поетеси, жените без възраст, като Елисавета Багрян и Дора Габе, пък нали, виждаме през оптиката на блестящата Яна Язова като доста сбръчкани и нахални. Все пак в превратностите на времето нещата са се променяли доста благородно и е факт, че Яна Язова и Елисавета Багряна, които живеят в София съвсем наблизо, вероятно са се срещали и все по-умъдрени и все по-приятелски настроени една към друга, защото Елисавета Багряна е единствената голяма писателка, която присъства в изпращането на Яна Язова. С това давам думата и въвеждам темата на Юлий Йорданов, журналист от град Лом. Стъпки в взаимоотношенията между ломчените Яна Язова и професор Тодор Боров, но тук всъщност ще стане дума за родната къща и за гроба на Яна Язова. Аз като гледам как така неусетно отлита времето на нашата конференция, реших да не чета доклад, защото той е 20 страници, а да ви запозная с едно експозе, в което маркирах основните моменти, акцентите в доклада. Двама души, двама ломчани с амплитуда от 11 години във възрастта, са орисани от една съдба – перото и книгата. В това няма и не бива да търсим нищо изненадващо, просто те са всмукали с майчиното си мляко и атмосферата на културните традиции, така силно разгорели се в техния роден град Лом. Единият, Тодор Цветанов Тодоров, поема житейски и творческия си път на български литературовед, организатор на Държавния библиотекарски институт и директор на Националната библиотека Свети Свети Кирил и Методий през периода 44-49 година, на професор с псевдонима Боров. Другия ломски деец, Люба Тодорова Ганчева, пък тръгва по своето поприще на поетеса и писателка с псевдонима Яна Язова. Кръстник и на двамата, независимо един от друг, е големия наш учен и техен преподавател професор Александър Балабан. За поколенията днес, тези някогашни титани на родния ни литературен небосклон са непознати или почти непознати. Може би Язова е пророкувала това си сегашно положение. Затова, за да не се питаме коя е тя, се опитва още през 1937 година да отговори до някъде в едно писмо на професор Балабанов. В него тя заключава: на този свят имам изключителната съдба да бъда извън реда на нещата. Тодор Боров пък е още по-категоричен. Очевидно, ние, които оставаме по-длъжко на този свят, имаме задължение да разказваме на хората, които са си отишли преди нас, да предадем на по-новите поколения паметта за тях, особено за тия, които не бива да бъдат забравени, животът и дейността на които съставляват богатството на нацията. Край на цитата. Точно това забравено национално богатство беше водещият от мотивите, които ме подтикнаха да се заема с това изследване. Най-напред, защото и професорът и поетесата са дали нещо много за България, за жалост недостатъчно оценено, и със своите произведения са издигнали отдавна на равнището на европейските висоти. Налице е и един личен момент. В къщата на улица Хан Крум 17, в която е роден професор Тодор Боров, съм роден и аз, тъй като на 22 юни 1928 година дядо ми купува от бащата на професор Тодор Боров тази къща.
А по отношение на Язова мога да кажа, че първото нейно стихотворение прочетох, когато бях на 21 години. И от тогава, вече няколко десетилетия, живея с нейното творчество. Чувствам я близка и заради темите, за които е писала, развълнували ме още от тогава. Даже сега имам усещането, че сме някакси лично познати, защото тайничко тогава четях нейните творби, издавани през 30-те и 40-те години на миналия век. Осигури ми ги един писател-покойник, Георги Марковски. Стъпка първа. Произход. Когато се запознавах с живота на двамата мои съграждани и бях вперил поглед в корените на техния произход, ахнах от изненада и не без основание, та те си приличат в буквалния смисъл на тази дума. Благодумецът Тодор Боров сам отбелязва. Баща ми, Цветан Ценков Тодоров, е първи син, но трето поредно дете на средно заможния ломски търговец Ценко Тодоров. Чаровницата Люба Тодорова Ганчева се ражда в Лом на 23 май 1912 година. Така е записано официално. Но на 27 юли 2012 година, откривайки нейния акт за раждане, се натъкнах на нещо автентично. Акт номер 169 за раждането на Люба доктор Т. Ганчева. На 1900, цитирам текста, и 12-та година, 1 юни, на 10 часа преди пладне, пред нас Кано Д. Карначов, помощник мед и длъжностно лице по гражданско състояние на Ломската градска община, Ломско околие, се яви в общинското управление господин доктор Тодор Ганчев, на 35 години учител, живущ в същата община, който ни обяви раждането на едно дете от женски пол, като ни заяви, че то се родило в неговото жилище на 26 май. Разбирате за какво става? Месец, в 6 часа после пладне от него и от съпругата му Рада доктор Т. Ганчева, на 34 години учителка, и че му е дадено име Люба. Това обявление ни се направи в присъствието на Аврам П. Мутафов, на 40 години чиновник, и Александър П. Здравков, на 29 години чиновник, и двамата живущи в Ломската община, след което, като се удостоверихме чрез градския фелшер за ражданието и пола на детето, съставихме настоящия акт, който се подписа от нас, обявителя и свидетелите, подир като им се прочете. Явно официалната версия трябва да бъде коригирана, защото няма по-автентичен документ от акта за раждане, намиращ се в Ломската община. И по този повод бих искал да подаря на Института по литература на БАН едно копие от акта за раждане. Заповядайте, госпожо директор. И на Националния литературен музей. Заповядайте, госпожо директор. И на човека, който не беше, ако не беше, Яна Язова и днес да не познат. Петър Величков. Не казвам възкресителя. Яна Язова произхожда от семейство на учители. Баща и Тодор Ганчев е потомък, както казва господин Величков, на прабългарски болярски род, спасил се при превземането на Търново през 1393 година, заселен след това в Сухиндол. Завършва философия в Цюрих, Швейцария, където защитава докторантура и става доктор на философските науки. Майка й, Радка Бешикташлиева, е дъщеря на крупния търговец от квартал Бешикташ в Цариград, Стойчо Бешикташлиев, известен и почитан сред българската колония там. Той е роден в Калофер, чието баща Христо Стоев Дрянков е вуйчо на Христо Ботев и съратник на Васил Левски. Стъпка втора. Номадство при учението. При тези заможни родители,
бихме могли да предположим, че детството и на двамата ломчани е минало безметежно. Уви, не е така. За годините на своята ученическа младост Тодор Боров разказва: «Моя Милус е роден на 30 януари 1901, т.е. само 13 месеца след предходния брат. Засукал съм млякото му, както се казваше. Завърших училище в Лом до 6-ти, сега 10-ти клас. Тъй като последните две години от курса в Лом бяха педагогическо училище и не се признава за гимназия, за младежите, които желаяха да учат в университета, се налагаше да продължат в други градове. Мен ме изпратиха есента на 1917 в Русенската мъжка гимназия, тъй като се смяташе, че там училището е на много високо ниво. Там изкарах 7-ми клас и в 1918 се прехвърлих в София, дето се записах във втора мъжка гимназия и живеехме наедно с по-големия ми брат, когато бях настигнал в училище и който учеше в класически отдел на първа мъжка гимназия. Люба Ганчева учи в Видин и в Пловдив. Грешно е да се счита, че тя е учила в Лом, защото семейството напуска Лом, когато тя е вече на 7 години, а знаете, че тогава от 7 години се започва първи клас да се учи в Видин. Така. Гимназиално образование обаче завършва в София. За времето прекарано в Видин, тя отбелязва: тук съм израсла и учила до четвърто отделение. Помня мама и татко като млади. Спомних си градската градина, в която ме водеха с Мила, две години по-голямата от нея сестра, на разходка. Найчо Цанов бе приятел на татко. Той ни водеше за двете ръце и на пейката срещу Дунава сядаше тя на едното му коляно, а аз на другото. Сега тези хора са мъртви, а в градината ме гледа паметникът на дядо Найчо. През 1929 година семейство Ганчеви заживява в София. Родителите й купуват новопостроен апартамент на улица Георги Раковски, 161Б. Тук раждащата се поетеса завършва първа девическа гимназия. 7 годишна ученичката написва първото си стихотворение за едно коте. Своите първи творби публикува във вестник Ученически подем. Стъпка трета – студентство. Изключително интересни за изследователите са годините, в които двамата ломчани са студенти в Софийския университет, където учат славянска филология и литература. Те се оказват преломни в живота им и дори определят тяхното битие. За това време Боров си спомня: от 19-та до 23-та следвах и завърших славянска филология и литература в Софийския университет. През 1921-та, като сътрудник на литературния лист Развигор, бях прекръстен от Александър Балабанов и Елин Пелин Наборов. 1923-24 учебна година изкарах стажа си във втора мъжка гимназия и от есента на 24-та баща ми ме изпрати да специализирам в Берлин. След 3 годишни занимания, участни и политически, се завърнах през септември 1927 в България. През 1930 година Люба Ганчева се записва студентка в славянска филология в Софийския университет. Същата година става съдбоносната среща на 18-годишния изгряващ талант на младата авторка с любимеца на начинаещите студенти професор Александър Балабанов. Публикувала вече в училище вестник свои стихове, Люба мистично сънува сън, в който залутана в една планина се стреми към нейния връх и все не го достига. Помага й, като я издърпва на върха една тайнствена фигура. В нея разпознава професор Балабанов. Този сън подтиква надарената с изобилен чар девойка да грабне 5-те си тетрадки от по 100 листа, изписани с стихове, и беше при професора. Младата поетеса дръзко му заявява, че язове са нейните песни. Той харесва тази дума, давайки я за псевдоним. От тук насетне изгрява слънцето на нейния талант. Най-напред в литературен вестник, Литературен глас, се появява първото стихотворение с псевдонима Яна Язова. Става дума за цикъла Страхове, съдържащи Вечната стража, На моите пирове, Плата, Кошмар, Ние тука. Датата е 31 януари 1931 година.
Тези стихове влизат и в първата стихосбирка Язове, издадена същата година. Това запознанство тласка напред и нагоре поетическата кариера на Язова. От тази среща нататък професорът е плътно до новата надежда на българската литература. Даже той я представя пред влиятелни хора в културния живот, препоръчва я във вестниците Зора, Мир, Литературен глас, става кръстник на първата стихосбирка. Чрез връзките си ускорява издаването на нейните книги. Може да се каже, че логичен финал на студентските години и за двамата лончани е специализацията им в чужбина. Тодор Боров в Берлин, а през 35-та година завършила славянска филология в Софийския университет Яна Язова от 7 октомври до 31 декември 37-та година е в Париж, където в Сорбоната изучава френски език. Стъпка четвърта. Крилото на професор Александър Балабанов. Фаталният за България край на Междусъюзническата война през 1914 година се отразява зле на родината, в това число и на студентството. През същата година младият и предприемчив доцент по старогръцка и латинска литература Александър Балабанов, заедно със свой кръг от 10-15 любими горещо уважаващи го студенти и студентки, решават да се свържат в университета в някаква по-трайна форма. Тя се проявява в обичайните за родната ни Алма Матер общи туристически изгледи до по-близки и по-далечни обекти около столичния град. В практиката си на общителен човек, Балабанов, още от самото си запознаване с студента, не издига стена между себе си и него. Не случайно Елин Пелин записва: не зная дали има в нашия университет професор, тъй близък на студентите. Той ги учи с жар, кара им се бащински, дружи с тях като приятел, застъпва се навсякъде за тях, помага им както може и с каквото може, а те постоянно го търсят за какво ли не. Поверяват му дори сърдечните си работи и със свойствената си младежка наивност търсят от него съвет. Така навярно постъпва и с лончаните Тодор Боров и Люба Ганчева. Даже Боров свидетелства: не поставяше, не знаеше граници между преподавател и ученик. Спомага и студентското дружество Бяло море. Иска ми се да акцентувам на едно откровение на Тодор Боров, което ми се струва предопределящо за самия него. Срещата ми с Александър Балабанов в Софийския университет бе за мен съдбовна за цял живот. Яна Язова се появява, след като Бяло море е в своя залез. Но за сърдечните взаимоотношения в дружеството, за съвместните походи и екскурзии из околностите на София, пък и не само на нея, можем да съдим по соплите, за да не кажа любвеобилни отношения на чаровницата с преминаващия на попрището жизнено средата преподавател. Несъмнено маята от беломорското време е останала за цял живот в тяхното битие. Тя използва всеки удобен момент да е сред природата. Забелязваме го в по-късно време в летописната книга на Фитурския манастир Свети и Свети Кирил и Методий. Наред със срещите си със свои колеги, Язова не пропуска да посети и родния Лом. За една такава среща през 1932 година, заедно с Калина Малина и естествено в присъствието на Балабанов, четем бележка във вестник Север от 23 април. Госпожица Яна Язова прочете няколко стихотворения от единствената си стихосбирка Язове. Без нито капка съмнение, сериозен момент в обвързаността на двамата лончани с Балабанов е седмичния литературен лист Развигор, който професорът и Елин Пелин издават. Появата му в началото на януари 1921 година. На Боров е поверено да пише за новоизлезлите книги и списания. Несъмнено, вихърът на Развигор е подействал и на Яна Язова, която в много по-късен етап влиза в неговото списване. Люба Ганчева, прекръстена на Яна Язова от Балабанов, се появи в нашата така наречена развигорска група в началото на 30-те години, отбелязва Тодор Боров. В 1937 тя успява да убеди професора да поднови спрелия 10 години по-рано вестник Развигор. Яна Язова правеше огромни усилия да поддържа бойкия характер на някогашния литературен седмичник, но не с особено голям успех. Той е малък по формат Развигор, успя да просъществува само 20
броя. Стъпка пета. Литература обичта. Може да се каже, че литература обичта и книголюбието е черта вродена още в семейната среда и на Боров, и на Язова. Всъщност, точно заради литература обичта, Яна определя себе си и Боров като двама пътника, десетилетия вървели по двата бряга на една река, а Тодор Боров изповядва. Книголюбието в нашия дом се култивираше от най-ранната ни възраст. Библиотечният шкаф в нашата госта, в който аз отрано започнах да се ровя, представляваше една разнообразна и доста богата сбирка от книги. Стъпка 6. Съдбата на романа за Левски. Най-силното обединяващо звено, проявяващо се във взаимоотношенията на ломчените Яна Язова и професор Тодор Боров, е злополучната съдба на написания от Язова роман Левски. Преди години гръмна литературната бомба около този роман и злощастната орис на неговата авторка. Много мастило и хартия се изписаха за нея, но най-вярната светлина хвърля професор Тодор Боров. И то не само защото е ломчанин, а защото става един от факторите, официално възложено им да обследва случая. Неговите спомени, съхранените обращения, протоколи и други оригинални документи, представени лично, внасят най-точната автентичност за тази не само криминална история. При една от срещите с Тодор Боров, Язова изповядва своята одисея, свързана с романа на Апостола на свободата. И преди да сложа точка на тези мои мисли, искам да споделя. За всеки непредупеден читател става ясно какъв е градуса на температурата, развиваща се във взаимоотношенията на ломчените професор Тодор Боров и Яна Язова. Вървейки по стъпките им, не може да не ни прави впечатление обстоятелството, че има периоди на сближаване, но и на отдалечаване, което е съвсем нормално за едно динамично време, при това между двама творци от първата фаланга на 30-40 години на миналия век. Нещо повече. За сестрата на Язова, Милка, официално така във всички документи е записана, наричана Галевно Мила Ганчева, съдбата и навсякъде така я пишат, съдбата отрежда да стане съпруга на артиста Никола Балабан, брат на именития професор. Кръстницица, професор Тодор Боров и съпругата му Харитина. Това недвусмислено засилва сближаването на двамата. Не може да не отбележа сърдечността и топлотата във взаимоотношенията. За Язова Боров пише: държанието й при нашите разисквания бе спокойно, разсъдително. Нямаше като че ли помен от някогашната устремена към завоевание в живота с растиплообразна девойка. Създаденото от Боров пък за Язова е радостна изненада. Този том, който засяга такъв широк обсег от въпроси и мисли, който не е книга за четене, отдавна чакам като компас, с който се плува по море. Впрочем, Яна е нещо необикновено за Боров. Не случайно литературният изследовател Петър Величков отбелязва: изведнъж през ума ми премина като ток едно име и го попитах: познавахте ли Яна Язова? Помня как той се вцепени, как тежко замълча, как с усилия дойде на себе си и как изхриптя. Аз познавах Яна Язова. Тя беше любовница на Балабан. От този момент започнаха разговорите за Яна Язова. Едва ли би имало необходимост да коментирам този психологически казус. Той сам по себе си е критерий за взаимоотношенията помежду им.